Здравейте, скъпоценни свети! За мен е изключителна чест днес да ви представя едно уникално семейство, които служат на Бога от дълги години и много се радвам, че днес ще имаме тази възможност да общувам с тях за Господа. И това, което искам да попитам сестра Иленка и което тя има на сърце да сподели с нас, как е повярвала в Господа. Така че вярвам, ще се насладим на Божиите чудеса в нейният живот. Така че нека да я изслушаме какво има да ни каже, да прослави Господа. И нейният съпруг, ако иска да каже нещо или после ще допълниш, брат Стевко, да. Добре. Ами да, искам да кажа свидетелство как повярвах в Бога. Пораснах без майка и без баща. Отглеждаш има баба, която не беше добре здравословно, така че имам брат и сестра. Така че общо взето пораснахме на сама глава. Каквото решавахме да правим, това си правихме, малко без контрол. И бях на 8 или 9 години, когато една жена ми каза, че има Господ и Неговото име е Исус Христос и Той слуша такива сираци като нас, хора без родители, такива дечица. Господ слуша и помага. Това бяха думите, които запомних от тази жена и с тази вяра започнах да се моля, а Господ отговаряше на молитвите ми и така потвърждаваше себе си, че наистина съществува. С тази вяра Господ ме държа до 25 годишната ми възраст. Нямах Библия, нямаше какво да чета за Бога. Така че знаех само, че има един Господ, който обича децата. Но не знаех как да живея за Него. Живеех по моя си начин. Пътят, по който бях поела, беше много болезнен, изпълнен с мъки, много болка. И така до 25 годишната ми възраст. В крайна сметка от многото стресове, през които преминах, от много болка, аз започнах да се разболявам. Въпреки че бях само на 25 години, почти нямаше здраво място в тялото ми от главата до краката. Всичко ми болеше, нямах сила, чувствах се много отпаднала. Психичното ми състояние също се беше разклатило. Така че живота ми продължаваше по този начин, докато всъщност станах на 25 години, но същевременно, когато бях на 12 години, аз се събрах с моите родители, с майка ми, с баща ми и за първи път през живота си имах семейство, когато бях на 12 години. Обаче нещата между нас не вървяха никак добре в семейството. Така че когато станах на 23-4 години, те ме изгониха от къщата. И аз останах просто много лабилна по квартири. Бях много слаба, не можех да се оправя. И тогава влязох в болницата. Когато влязох в болницата, срещнах един мъж, който ми каза, попита ме за какво съм в болницата и аз казах, че аз съм много зле, здравословното ми състояние е много сериозно, всичко ме боли, не знам просто докъде ще се издържи. На 25 години съм, обаче за мен живота свърши, чувствах се почти като умряла. Не съществуваше за мен живота, нищо не ме интересуваше, просто мразих всичко наоколо. И той ми даде една книжка и ми каза, ти вярваш ли в Бога? Аз казах, разбира се, че вярвам, от малка вярвам. И той ми даде една книжка, която беше Евангелие на Йоанна. Това беше първото четиво, което попадна в ръцете ми. И ми каза, дай да говорим по-тихо, защото хората, когато чуват, че вярваме в Бога, нещо се подиграват. И аз казах, виж какво, аз съм готова да викам тук в цялата болница и всички да чуят, че Исус Христос е Господ. Няма по-провален човек, така да се каже, от мене, така че мен не ме бърка кой ще ми се подиграва. Господ Исус Христос е моя Бог и нищо повече не зная.
И грабнах се аз книжката, прочетох малко от нея, но се помислих, нека да видя какво има на последния лист на корицата, защото не мисля, че четеше много, беше вечер и си викам, дай да прочета последната страница. На последната страница аз прочетох молитва за покаяние. Господи Исусе, ела в сърцето ми, промени живота ми, не мога без Тебе, опитах се да живея без Тебе, но не можах, краят е доста зле, ела Господи в сърцето ми, промени живота ми. И тогава първото откровение, което ми дойде от Господа, беше: сега Господ влезе в сърцето ми. Аз не съм го видяла, но аз вярвам, че е в сърцето ми. И заспах с тази мисъл. Когато се събудих, някак си отвътре се преобърнах на друг човек. Нещо в мен се промени. Тогава помислих си, че на мен мястото не ми е в болницата и аз трябва да изляза. Мисля, че не съм за тук. Мина доктора визитация и аз му казах, че трябва да изляза. Той ми каза, че бързам. Аз му казах, не бързам. Просто мястото ми не е тук. Мястото ми е в църквата. И той ме изписа. Минах покрай православната църква, защото тогава това беше единствената църква, която познавах. И се купих Давидов псалм. Това беше, което се купих от православната църква. Прибрах се в къщи, започнах да чета псалмите. Имаше един псалм, който говореше точно за моята ситуация. Това е псалм 3, където Давид бяга от противниците си и той казва: Господи, колко се умножиха противниците ми. Мнозина възстават против мене. Мнозина думат за моята душа. Няма за него помощ в Бога. Но Ти, Господи, си щит около мене. Слава моя и Той, който възвишава главата ми. С глас извиках към Господа и Той ми послуша от светия си хълм. Тези думи започнах да ги говоря на Господа. Те даваха голяма жажда в мене и аз ги повтаря с звик, с сълзи. Господи, точно бяха тези думи, които исках да кажа на Господа. Казвах ги като в молитва. Жадно повтарях и повтарях. И сълзите напираха в очите ми и казвах: моля Ти се, Господи, не ме оставяй. Тогава отидох срещнах по-точно стигнах до 27 псалм, където се казва: Господи, да не скриеш от мене лицето си, да не отхвърляш гняв в слугата си. Ти ми стана помощ, не дай ми отхвърля и не дай ми оставя, Боже, Спасителю мой. Защото баща ми и майка ми са ми оставили, Господ обаче ще ми прибере. Това е, което много жадно четях пред Господа. Ревях, крещях пред Него. И тогава Господ дойде. И започна някаква си много голяма жажда в мен за Господа. Исках да чета нещо за Него. Четях Евангелието на Йоанна, който му беше подарено, и го научих наизуст. Но мислех, че това е малко. Искам повече, повече искам. На 26, 27, 28 октомври дойдоха евангелизатори от Америка. За първи път през живота ми чувам такова нещо. А 26 октомври беше мой рожден ден. И тогава аз видях майка и майка ми каза: ще дойдат някакви хора, които ще говорят за Господа. Ама мисля, че ще са някъде си към 3-4 часа на обяд, ще са на центъра. А аз живеех на центъра на квартира. Но по това време работех, работното ми време беше до 5 часа. И аз казах: майко, непременно ще отида при тези хора. И тя каза: към 3-4 часа. И аз казах: няма значение, ако трябва ще изляза от работата, обаче при тези хора ще отида и нищо няма да ме задържи. Но хората дойдоха към 6-7 часа, Господ промисли за всичко. Тогава аз отидох, виждах, че хора се събират, започнаха някакви си говорения на английски език, с преводачи, беше много гръмогласно. Аз слушах и си викам: какво говорят тези хора? Те ми говорят случки от Библията, но аз понеже не съм прочела Библията и си викам: какво е това сега, дето ми говорят за някакви чудеса. Спомням си, че говориха за момичето, което беше умряло и Господ го възкреси. И аз викам: какви са тези
небивалици едва ли не. Викам си, я да се кача аз горе в стаята си. Слушах около 1 час, викам, дай се кача горе в стаята си. Беше октомври месец, но беше много горещо и прозорците бяха отворени и тези техни гласове гърмяха в ушите ми. И аз си казах, не мога да спа от тези хора, ще затворя прозорците. И тогава гласовете гърмяха с още по-голяма сила в ушите ми. И аз си казах, тези хора няма да млъкнат, не мога да спа от тях. В един момент чувам, който от вас е болен, нека да мине напред, ще се помолим за него и Господ ще го изцели. Тогава аз си казах, ето това е времето, когато трябва да сляза долу. Слизам аз долу, те започват да се молят за болни и казаха, кой каквото болно място има, където го боли, нека да сложи ръката си там, ние ще се помолим и Господ ще го изцели. И аз тогава казах, Господи, толкова болни места имам, къде да сложа тези две ръце? Дали на главата, дали на кръста, дали на краката, на коленете, къде да сложа? Господи, всичко ме боли. Но избрах си там 2 места, започнаха да се молят и стана чудо, което аз не знаех, не очаквах. Господ ми изцели от главата до петата. Нямаше болно място в тялото ми. И тогава те казаха, ако някой почувства изцелителната сила на Исус Христос, нека да дойде отпред и да даде свидетелство. Аз не разбирах какво е това да отида отпред и да дадам свидетелство. Какво означава това свидетелство? Не знаех. Някаква сила сякаш ме бутна най-отпреде, качих се на 2-3 стъпала и преводачката казва, какво Господ направи за тебе? Аз някак си в плахо казах, чувствам, че ми е изцелил краката. Всички пляскаха и се радваха и всички от селото видяха кой излезе да казва това. Загубеното момиче, пропадналото момиче, излезе и каза, Господ ти изцели краката. Пляскаха и се радваха, но други сякаш се подиграваха. Слязох оттам пак от някаква водена сила и си отидох в стаята и не можех да спа. Бях променена и не знаех, че Бог Отец ми прави най-големия подарък в живота ми. И това е Синът Исус Христос. Заедно с Него дойде изцеление и промяна отвътре и отвънка. От този ден насетне аз не бях същия човек. Бях коренно различна. И тогава започнах да мисля само за Господ и само Той ме интересуваше. Вървях сякаш като опиянена или замислена за това, което е горе на небето. Вървях на земята, но сякаш не се чувствах вече жител на тази земя. Имаше нещо друго, което много силно ме привличаше, без да знам за стиха, на когото много е простено, много я обича. Някаква голяма любов дойде в сърцето ми, но моето сърце откликваше със същото. Тогава в неделя образуваха вече църквата, влязохме в сграда и евангелизатора каза, който иска да приеме Святия Дух, нека да се молим за него и ще приеме тази сила, Святия Дух. И той прочети някои неща от Библията, които за мен не означаваха нищо. Какво ли казва този? Не знам. Но моя Господ, на който се молих от 9-годишната си възраст, е жив и дава нещо. И аз започвам да се моля, Господи, ти, който те търси от детските си години, си жив. Ти наистина си жив и даваш нещо, Господи. Святи Дух ли какво е? Не знам какво е. Дай ми го, Господи. Само защото е нещо от Тебе, аз искам да го взема. Не ме интересува какво е това и как се нарича. Но само защото е от Тебе, аз искам да го взема. И тогава стана нещо в мене, което жадно гледаше към небето. И гледах как се молят хора и молят се хора и започват да говорят на други езици. С мене нищо не ставаше. И тогава още един се молеше и на друг език говореше. Още един. И аз казвам, Господи, само аз не мога да говоря на друг език. Аз ли съм най-грешната тук, Боже мой? Всъщност това беше Светия Дух, защото той казва, че когато дойде, ще обвини света за грях, за правда и за съдба. Светия Дух дойде при мене и направи просветление в душата ми. Но тогава не разбирах тези неща и се казвах, виждам, че на езици се говори, Господи, искам да говоря на езици. За мен това е, което виждах. Хората говориха, Господи, само мен ли ще оставиш, Боже мой?
И тогава евангелизатора дойде и каза: виждам Светия Дух върху тебе. И аз викам: хубаво го виждаш, ама аз нещо не го виждам още. Нещо не усещам както трябва. Отидох си в къщата и казах: Господи, приятелю мой от детските ми години, даваш нещо, моля ти се, дай ми го. И езика започна да се обръща в мене и започнах да говоря думи, които не бяха вече на български. Опитва се да продължа на български, обаче просто не можех. Някак си опенен от Светия Дух, аз тичам в къщата на семейството си и казвам: Господ ми даде нещо и искам да го чуете. И се започна да се говори моментално на Светия Дух. И те всички бяха смаяни и казаха: какво стана с нашата дъщеря? Дали откачила? Казах: не съм откачила, но ако това е откачане, Господи, аз искам повече от него. Тогава аз започнах да пея по улиците на селото, започнах да величая Господа и да кажа: хора, Господ иде, Господ съществува, Господ е тука. И тогава една жена срещна братовата ми съпруга и каза: знаеш ли, че зълва ти нещо започна да се напива? И кака на брат ми съпругата каза: моята зълва никога не е близвала алкохол и тя никога няма да се напива. И тогава хората започват да виждат промяна в мене. Аз отивам на работа, обаче вече съм различен човек. Допреди това аз много ядосах моите началници, до толкова, че те направо искаха да ме изхвърлят от работа. Обаче бях незаменим работник и те не можеха да намерят човек, който Господ така направи, че не можаха да намерят човек, който да ме замесва. И така Господ запази работното ми място. Но когато започнах ден след ден вече да ходя на работа, те започнаха да видят промяната в мене. Тогава началника, който искаше много да ме махне от работа, след 1-2 месеца ходене с Господа, той каза: искам всичките ми работници да бъдат като Елена. Има ли Господ, няма ли, не знам, но искам всички вие да бъдете като нея, защото я виждам много променена. Тогава хората от селото казаха: до сега не вярвахме в Бога, но като виждаме тебе, като виждаме промяната в тебе, има Господ. Така ще излезе, че има Господ. Има Господ и ти помага. Следващия път, когато идва евангелизатора, беше пак неделя, започват да продават Библии. Аз нямах пари. Аз нямах пари дори за ядене. Но аз бях щастлива с моя Господ и това сякаш не ме интересуваше. Просто не ме интересуваше мозъка ми, акъла ми не беше в тези неща. Имаш ли нещо, нямаш ли нещо, какво ще обличеш? Мене ме интересуваше нещо, което е на небето, нещо, което е някакво друго богатство, непознато за мен до сега. И обаче аз видях, че Библии се продават, които струваха 50 лева, но аз нямах толкова пари. И тогава аз се отдалечих и казах: Господи, Господи, каква жажда имам да имам Библии да чета за Тебе. Но няма да мога, Господи, защото нямам парите. Хората си купуваха, голяма обашка се беше наредила, накрая дойдоха при мене: ти Библия имаш ли, не искаш ли? И аз, понеже нямах парички, казах: ами аз по-късничко ще си купя, ще видя да си купя. Следващия път пак ще дойдем. Помисли си дали не искаш да имаш. Естествено, аз горях да имам. Обаче казах: добре, ще видя следващия път и си викам: ох, Господи, дано да направиш така, че за следващата неделя да ни дадат парите, заплатата, защото заплатата беше закъсняла по това време, 92 година, много закъсняваха заплатите. И аз с надеждата, че ще ни дадат заплатата, вече доста беше закъсняла, крайно време е да я дават, казах: следващата седмица ще си купя Библия. Всички заминаха, идва понеделник, вторник, сряда, няма заплата. И си викам: Господи, моля ти се, помогни ми. Сега хората в неделя ще дойдат и аз, ако нямам пари, да кажа ли, че хубаво, ама нямам пари. Господи, много ти се моля, не ме остави. Гладна и жадна ще стоя. Само дай ми 50 лева за Библия. Не искам да ям, Господи, не искам да пия. 50 лева ти искам само за Библията. Така жадно се молих в четвъртък. Идва петък и аз съм страшно обезсърчена. И казвам: Господи, моля те, не ми остави. Какво ще правя сега? 50 лева, Господи, моля те. И идва при мен брат ми, който работихме в един и същи цех, и ми каза: абе, ти преди време не си ли правиш влог
нямаш ли някъде закътани парички, че ми трябват? В банката мисля, че правеше влог. Обаче аз правих влог, но от доста време не правих, защото като започнаха заплатите така да закъснява, аз го бях спряла. И казах: Господи Исусе, наистина имам влог, Боже мой. И брат ми каза: абе, 100 лева да ви помогнеш. Абе, Господи, колкото да са човек, всичките ще ти ги давам, вземай ги. Сменяма, той застава на работното ми място, отивам до банката, гледам 400 лева влог имах. Тегля парите, давам 350 на брат ми и казвам 50 за мен за Библия. И той вика: чакай бе, задръж си повече, не се знае кога ще дават парите. Ти кога ще идеш, кога ще пиеш? И аз казах: това вече не ме интересува. 50 лева за мене за Библия, Господи! И това е последния работен ден, събота и неделя, вече няма откъде да се вземе. Давам, той вика: сигурна ли си? Сигурна съм, нищо не ми трябва. Каквото ми трябваше, аз си го имам. Цялото богатство на света. Аз ще имам Божието Слово. Не ме интересува нищо. Давам му парите, скатавам си 50 лева, много хубаво. Е така, радвам им се, на джоба, на някъде си да не ги загубя. Това ми беше нещо като злато. Чакам неделята със самочувствие, чакам колата да дойде. И идва колата и аз съм първата, която бягам да си взема Библията. И тогава слиза едно младо момче от колата и аз бягам до него, изкарах си 50 лева, бягам към момчето и казвам: ето парите, дай ми Библията. И тогава той ми каза: не ти искам парите, подарък ти е. Исусе, Господи, ти парите ли ще ми направиш подарък, които бях решила да ги дам? Тогава аз казах: Господи, знаеш ли какво става и какво правиш с мене? За първи път през живота си получавам подарък и то беше Божието Слово. И Господ промисли за мене да ми задържи паричките, докато ми дадат заплатата. Разбира се, и заплатата дойде на време следващата седмица. Това беше първият ми подарък, Божието Слово, а на рожденият ми ден Божият Син Исус Христос. От тогава вече вървя с Него съвсем преобразена. Господ ме държа в селото, докато цялото село види Елена променената. Цялото село ахна поради вътрешната промяна, която Господ направи за мен и ми каза, че ще ми върне годините, които дяволът изповяди още от ранната ми възраст, още от дете. Господ преобразява, Господ възстановява, Господ изгражда и обогатява. Слава да бъде на името Му! Благословен да е Господ Всевишният Бог, който ме запозна със себе си. Амин. Наистина страшно силно свидетелство. Аз съм моля всички хора, които приемат Исус, да се покаиват, наистина така истински, да имат наистина такава истинска промяна в живота им, както се е случило с тебе, защото не само, че ти свидетелстваш за това, ами самият ти шеф, хората около тебе, селото, където си живяла, са свидетелствали тая голяма промяна в твоя живот. Това е истинска промяна, истинско покаяние. Аз исках да кажа също за шефа, който много пъти е казвал: Елена вярва в Бога, ама ако не са тези две мои ръце, нищо не мога да постигна. Тогава аз му казах: благодари на Господ, че имаш две ръце, защото много хора и това нямат. Така. А той имаше лози на вилата си. По това време беше много сухо лято и дъжд не е валяло и лозито започна да изсъхва. Не знам, не съм земеделец, но вече нищо не става от лозито. И аз му казах: началник, какво стана с лозито на нивата? Виждаш ли, че ако Господ ни благославя, няма да се получат работите. Началникът, който не вярваше в нищо, отиде на лозито си една вечер, след работа, след 5 часа, и клекна между редовете, никой да не го вижда от хората, защото и други хора имаше там. И той каза: Господи, ако ти има, както моята работничка каза, дай дъжд на лозито, дай дъжд на земята. През онази вечер, цяла вечер валя тих и спокоен дъжд. На другия ден аз отивам на работа сутринта, дъжда продължава и всички в селото говорят колко хубав дъжд валял, който било за благословение, защото ако валяло като градушка, като вятър, не знам, няма да стане реколтата, но то валя тихо и спокойно. Когато отидох в завода, събрахме се всички работници и началника каза:
знаете ли, че се помолих на Господ и той каза тези думи и тогава започна да вали дъжд. И Господ изяви себе си много силно в това село. Много силно свидетелство и това също, наистина уникално. Брат Стив, ти да кажеш нещо? Аз бих желал да споделя моето свидетелство. Значи, преди да повярвам, наистина бях много лош човек, много лошо момче. До толкова лош, значи, аз съм бивш металист, слушах рок, слушах хеви метал, Iron Maiden, Милена ми беше много, Милена Савова, слушах и нея. Само да ви кажа, хеви метал, това е служител на дявола. Бил съм служител на дявола. Нещата, които преживях, бяха радикални. И само хората, които ме познават, могат да кажат каква радикална промяна се е получила. Всъщност, голямото чудо в моя живот беше 1997 година, на 17 август, аз получавам апендицит, който апендицит беше много тежък, значи апендицитът се пука и аз получавам перитонит. Понеже август месец е отпускарски месец и в Павликения нямало много доктори, за да извършат спешната операция, заради това, когато влязох в болницата, те гледаха в видеозон, че апендицитът се е спукал и получава се перитонит, а знаете, че след перитонита идва смърт. Чувствах краката си вече студени, аз просто заминавах. Обаче хора от църквата дойдоха, дадоха ми Библия, всъщност аз бях повярвал преди това. Така че какво става? Доктора, който се нае да ме оперира, този доктор цял живот е бил на кабинет. Той няма много практика с операцията и не е толкова с операциите. Само да ви кажа, че неговия баща е бил професор и е бил много добър специалист в областта. Защото когато е правил операции сина, когато е правил операции, те са викали бащата да довърши операциите, да бъдат успешни. И аз мога да кажа, че аз съм един от първите успешни операции на този доктор. Няма да му споменавам името, може би публикенчи не го знаят. Но, когато той дойде в стаята, бях в интензивно, дойде в стаята и каза: момче, моли се за мен, и беше запалил цигара от притеснение. Защото това пак ще да му бъде поредната операция, която може би не е успешна, защото пък бащата вече не е измежду живите. И каза: момче, моли се, защото, когато видя Библията, каза: моли се, защото в моите ръце си. Просто няма как да... операцията ще бъде сложна, защото ти имаш перитонит. Казвам: виж, аз не съм в твоите ръце, аз съм в Божиите ръце. Така че Бог, ако иска, той ще направи всичко възможно да бъда жив. Добре, той е изнервен по коридорите, просто трябваше да извика някакъв негов асистент, който и медицинска сестра.
И помислете какво става. Значи влизам в операционната по спешност, то не е спешност чак на другия ден. Те буквално оставиха ме да умра, защото след перитонит то се умира, няма друго. Значи оставиха ме за следващия ден. И какво става? Този доктор значи прави операцията и по време на операцията негов асистент, който идва, прекъсва отпуската си и идва да му помогне. И какво става? Всъщност по време на операцията сърцето ми спира. Те изкарват червата навънка и започват да мият червата отвътре, защото то вече получило се голяма мръсотия. И медицинската сестра, понеже със студена вода са мили червата, медицинската сестра е държала червата в ръцете си да ги стопли преди да ги вкарат пак. И до такава степен е било чудо, че тази медицинска сестра, тя е повярвала в Бога след това. Така специални грижи ми е полагала в болницата, но аз разбирам след това. Какво става? По време на операцията аз се събуждам с голяма болка в сърцето, а те всъщност просто сложиха ток, просто за да се събудят сърцето, защото сърцето ми беше спряло. И когато се събудих, аз чувам докторите се карат помежду си, кое, как, защо. И просто дай ми иглата, дай ми конците. Ужас. Обаче не можех да направя нищо. Аз чувах. И медицинската сестра, когато сърцето се върна да работи, медицинската сестра попита, ако не чуваш, просто вдигни си лявата ръка. Мъча се да дигна, нищо не става. Просто мръднах си ръката, те веднага, защото те гласяха смъртния акт като цяло, да ме хвърлят в моргата. Това беше наистина чудо, но когато се възвърна сърцето, след това ме преместиха в интензивното. На следващия ден, аз се събудих чак на следващия ден, медицинската сестра дойде там до леглото ми и каза: ти знаеш ли, чудото стана, Господ те е опазил, знаеш ли кой те оперира, този човек е, просто той се е взел всъщност. Баща му е бил голям специалист, но обаче той цял живот е бил на кабинет, само приемал болни, но няма практика. Но този човек, след това станахме с него приятели, аз дори имам снимка с него и с тази медицинска сестра. И беше нещо невероятно. И просто хората от църквата се молиха за мене и слава на Бога. Жив съм, здрав съм и това се случи, това е невероятно чудо. Дори хората в болницата са ми правили място, когато съм сядал и съм излизал навънка на пейката, те са говорили за мен, защото това е чудо. Това е чудо. И слава на Бога, че и днес прави чудеса. Искам да ви насърча, брати и сестри. Бог, очите ви да бъдат в Бога, а не в човека. Защото от човека ще се разочаровате, но от Бога никога. Дръжте си очите в Бога, бъдете с меки сърца, за да извършите Неговата воля. Слава на Бога! Амин. Значи, на базата на това изпитание ти предаде живота си, след като видял Бог от каква трудна ситуация и болест те изцеля. Значи аз бях предал живота си преди това. Преди това. Може би 3 месеца по-късно, тогава това се случи. И така. Това още повече засили вярата ти, със сигурност. Това още повече засили вярата ми. Абсолютно това беше най-голямото чудо, защото все пак аз бях умрял.
И така ме събудиха с... Да. Готвили са ти това, смъртния? Да. Аз го приемам за Божие чудо, Разбира се. където Господ казва: до тук е твоя живот. От сега се събуждаш за моя. И аз така го тълкувам. Абсолютно. До тук е твоя живот. Да. И... Наистина. Да. Не го знаех, тази история не я знаех, много и силна. Да. Значи Господ и прави, и продължава да прави чудеса нали, в живота ни. Така че нищо не сме заслужили от това, което нали, получаваме. Така че искам така да насърча братите и сестрите, където и да са по света. Винаги да разчитат на Бога, защото Бог прави невъзможни неща. Той отваря врати и Той може да ги затваря вратите. Всичко се случва първо в духа и тогава в физическия свят. Не си мислете, аз ще работя и ще изкарвам. Няма такова нещо. Господ дава здравето, Той отваря човешки сърца, отваря нали, вратите и Той може да ги затваря. Зависи от нашите сърца. И най-важното, бъдете с меки сърца, за да извършите Божията воля. Защото твърдото сърце никога, той казва аз съм, нали? И гордостта, пазете се от гордост, брати и сестри. Амин. Абсолютно. Амин. Ами, само мога да кажа уникално насърчение. Двете свидетелства са наистина много силни. За мен са много силни и вярвам, че всеки, който гледа това чудесно послание, това видео, също ще бъде докоснат и това ще трансформира повече живота на всеки, който чуе тия свидетелства. И само мога да кажа за вас с открито сърце, с радост, че го опознавам, защото сте един много добър пример за мен, за моето семейство, като Божии служители, ревностни и много работни. Неуморни сте на Божията нива и живеете в една абсолютна чистота. Това, което аз съм видял. Наистина сте насърчения за мен и за моето семейство и само мога да кажа слава на Бога, че Слава на Бога. нали, насрещна с вас да се познаваме лично. Благодаря на Бога за Вие вас. сте голямо благословение за нас. За нас е голяма привилегия да ви познаваме, защото... Благодаря. Както и за нас е голяма привилегия да ви познаваме, защото не всеки може да носи този кръст, който нали, Слав Пенев може, нали, просто Господ му дава да носи. Защото, само да ви кажа защо съм насърчен, защото знам, че където и да е, нали, Господ върши чрез Него чудеса и знамения. И това е голямо насърчение не само за нас, а за много българи и в чужбина, и в България. Слава на Бога. Така е. Голяма привилегия. Да, нека е така винаги да се насърчаваме, винаги да бъдем за пример до края, защото Божието Слово ни казва, който издържи до края. Той ще вземе тази корона, този венец на вечния живот, на славата, която Бог ни е обещал да имаме в Неговото царство. Така че бъдете благословени, скъпоценни светии, и споделете това послание, ако е било за насърчение за вас, за да бъде за благословение и за други хора. И до следващия път. Амин и амин. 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 Амин.